Арфата винаги е имала важно място в културата на народите от британските острови. Брайан Боро не е легенда, въпреки че делата му са легендарни. Брайан Боро е историческа личност, велик крал на Ирландия и може би най-великият военен лидер на тази страна. Брайан Боро бил покровител на изкуствата и пристрастен към музиката и арфата. Той самият свирил прекрасно на арфа. Предвид голямото значение на Брайан Боро като фигура в Древна Ирландия, едва ли е изненадващо, че една от трите арфи, оцелели от този период, се свързва с него. Дълга и заплетена е историята на арфата на Брайан Боро. Мястото, където тя се намира сега, е Тринити Колидж в Дъблин. От времето на крал Хенри VIII до сега, арфата се изобразява на ирландските монети, в президентския печат, в герба на страната и нейното знаме. Тя е горд национален символ и икона на ирландците.